Е, записвам. Вече само един момент да започнем. Това. Марко, да? Помоли всички пак да се изключват микрофоните, защото се получават някакви неприятни звуци. Да, ако обичате, да, е важно сега да изключите микрофона си. Само когато трябва да говорите, да го включите, нали? Ето, вече сме и във Фейсбук. Добре дошли на всички. Много се радвам, че се събираме пак в тази нова година. За много години, за всички, да се надяваме тази година да е по-спокойна и да можем да се видим и наживо, нали? Не само онлайн, понякога поне, и да пътуваме за нашите работи, проекти, отношения и такова нещо. Днеска ние започваме една серия на нашите семинари по палеография, която е най-вече свързана и с дигитални науки, като от една страна ще се запознаем с проекти, които по които се дигитализират славянски ръкописи днеска в България и малко Сърбия. Друг път ще го направим за други страни. А от другата страна ще се запознаем с проекти, които свързват палеография и дигитални науки. Като започнем това в февруари месец. Те, че това е смисъл на тази част на семинари. Сега, днеска ще започнем с проекти за дигитализация на ръкописи, защото в нашия проект също имаме нужда от снимки на ръкописи, на едно качество, от което ще ни трябва точно за палеографско изследване. Обаче първо е важно да се разбере, поколкото в последните 20 години тази дигитализация на ръкописи се е разпространила, важно ни е да разберем вече какво има и мисля, че е много полезно на всички да разберем. Ние имаме днеска не един, който чете или води семинар, ма, както виждате, една серия, те са 7, както 7 дни на седмица, които ще ни запознаят с няколко проекти, особено в България, в Сърбия. Много благодаря Елина Славкович да се е съгласила да участва, макар че в последния момент поканихме. Трябваше и други от Народна библиотека, но също е имало една проблема и те не можаха да се включват днеска. Като на всички ние сме дали същите въпроси, да ни говорят не въобще за всичко подробно, а малко да ни запознаят точно с проекти за дигитализация на славянски ръкописи, с какви цели, дали има палеографически цели за това нещо и какво количество ръкописи са дигитализирани. След това две въпроси за
тип на материал, който се събира, какъв тип снимки и такова нещо и с какво качество. Защото това е важно, майко, да разберем точно как се... всички, за съжаление, това, което ние видяхме, е, че всички работят малко по свой път. Малко е трудно да се намира един общ стандарт. След това, каква е популяризация, как се показва тези, как се показват тези снимки в интернет, по друг начин, с какво качество се показват. Едно е какво качество са взели снимки, другото е как се показват, с какво качество се показват. И най-накрай, дали можем да сътрудничестваме с нашия проект за кописти. Аз сега давам на всички възможност да се включват, да споделят екрана, ако тези, които ще ни говорят, имат нужда, могат да ни показват нещата. Като първи поканя отец Козма, защото след това той трябва да ни напусне, има други работи. И отец Козма ще ни говори за зоографска стая и дигитализиране на ръкописи от зоографски манастир. Като ти давам вече дума, заповядай. Благодаря, Марко. Здравейте, колеги. Аз ще споделя няколко снимчици, които съм подготвил, за да така за бъде по-лесно възприето моето експозе. Ще ви запозная с участието си в дигитализирането на зографските ръкописи, нашия български манастир на Атон. Това е един процес, който започна 2009 година и продължава до ден днешен. Зографският дигитален архив има три свои измерения, които са в различна степен и различна интензивност на развитие. Първият и основен, това е дигиталният архив, който се намира в самия манастир и който на практика е недостъпен за външни хора. Много рядко, така при специални условия, се допускат хора, които могат да работят с него. А втория модус или втория начин на съществуване на това, което... Отец Козма, извинявай само, че ние виждаме само един сив екран в момента. Така ли? Да. Ами, момент сега да... Видяхме в началото презентация, като си я пуснала, стана само... А сега? Сега виждаме. Момент. Сега виждате ли пак? Да. Се е началния слайд. Да. Вторият начин на съществуване на този дигитален архив е в зоографската електронно-научно-изследователска библиотека, която благодарение на доброто отношение и сътрудничеството с Софийския университет и с университетска библиотека беше основана през 2014 година, която можем да кажем, че тази зоографска стая вече има дори и собствен път на развитие, като към нея през годините бяха привлечени и дарени и много други дигитални колекции, за които бихме могли да говорим в някакъв друг момент. Третия начин на съществуване на зоографския дигитален архив, това е, че зоографската научно-изследователска библиотека в интернет. Това е един сайт, който благодарение на Андрей Бояджиев от доста време се опитваме да развиваме. За сега нямаме кой знае какви успехи, но полагането на основата беше една изключително тежка и дълга работа. В този сайт всъщност според нас ще бъдат представени наистина дигитализираните ръкописи, понеже ние вярваме, че само снимането на ръкописи не означава тяхната дигитализация. Разбира се, това е една първа стъпка, това е един основен момент,
но след това самите снимки, ако не могат да бъдат представени по някакъв начин, с който да може да се борави с текстовете с тях в данните, които се намират или които могат да бъдат извадени от тези снимки, то те все още не могат в пълна степен да се нарекат дигитализирани. Затова и ние съставихме този сайт и постепенно ще го обогатяваме с различни издания, с различни индекси, с различни бази данни, от които да могат да се правят най-различни интердисциплинарни изследвания. За това ще се върнем и малко по-нататък, като дам някои примери. Но как започна дигитализирането? В началото интересът на група учени от Софийския университет, от катедрата по кирилометодиевистика, заедно с някои колеги от центъра Дуйчев, съвпаднаха намеренията на учените и желанието на манастира да бъде дигитализирано неговото ръкописно наследство. Разбира се, отивайки там, ние не познавахме нещо по-различно от това, от което беше излязло от описа от 85-та година и от каталога от 1994-та година. Когато започна работата ни по дигитализация, разбира се, първо на славянските ръкописи, постепенно стигнахме до идеята за пълна дигитализация на ръкописното и архивно наследство на манастира, което освен славянските ръкописи съдържа гръцки, румънски, много музикални ръкописи на различни езици. Също така, в процеса на работата ни в библиотеката се откриха още над стотина неизвестни славянски ръкописа и множество фрагменти. Разбира се, новооткритите са предимно късни от края на 18 век до 20 век. По-късно в плановете ни влязоха и целта за документиране на цялото средновековно документално средство, което представлява огромен архив от гръцки, славянски, румънски и най-вече османски документи, които до този момент бяха напълно неизвестни в научната общност. И като заключителен етап на този проект, който може да завърши някога, това е дигитализацията на много ценните старопечатни книги, които се намират в манастирската библиотека. Много от тях са ценни не с това, че са уникални издания, понеже така или иначе тук темата се срещат по големите библиотеки, а по приписките, които са останали в тях и от които може да бъде изведена една огромна информация, която да помогне за разкриване пълната история на манастира, за неговите връзки с останалия свят, за неговото влияние духовно и интелектуално на Балканите. Какви бяха целите пред дигитализацията, които си поставихме в начало? Разбира се, основната цел беше да се направи пълно архивно копие на ръкописите и документите, които са в манастира. Това дигитално копие може да бъде и умножено по няколко пъти, за да може да се съхранява на различни места, включително и в България, като така се осигури едно по-надежно средство за съхраняване на ценната информация, която се намира в различните манастирски колекции. Втората ни цел беше подробното изучаване и популяризирането на слабо познатото съдържание на ръкописите и на документите, преимуществено славянските, а след това и останалите. И третата цел на дигитализацията беше разработката на единни критерии за описание на документи от различните колекции. Целта на тези описания е да може информацията, извлечена от тях, да бъде интегрирана в една единна база данни, която да позволява събирането на информация от различно естество, но от нея да се направят най-различни интердисциплинарни изследвания, образователни програми и други. Всичко това, за което е свързано с третата цел, ние се опитваме постепенно да реализираме в Зографската електронна научна библиотека в интернет. Дали имаме палеографски цели? Да, разбира се. Събирането на всевъзможна палеографска информация. Първо, докато дигитализираме самите ръкописи, ние събираме и много метаданни към снимките, а самите дигитални копия позволяват до голяма степен тези данни след това да бъдат верифицирани от най-вече от колеги, които по една или по друга причина, понякога тази причина дори е полът, да не могат да отидат в самото хранилище в манастира.
Какво е количеството на, дигитализираните ръкописи до този момент? Смея да кажа, че сме дигитализирали огромна част, над 90% от това, което сме намерили до сега в манастира. Това са над 700 ръкописа на кирилица, като в тях се включват и музикалните ръкописи, най-рани от които са листовете, тезографските листове от края на 10 век, около 200 гръцки ръкописа с най-ранни представители от 12 век. В гръцките ръкописи влизат и гръцките музикални ръкописи, над 100 византийски грамоти, около 20 български, сръбски грамоти и над 100 грамоти от Молдавия и от Влахия, като най-ранната от тях е от 1426 година. Също така сме дигитализирали над 600 османски документа. Най-ранният е от 15 век, а най-късните са от началото на 20 век. Тоест в манастира се обхваща целият османски период на Балканите и това е едно предизвикателство за нашите османисти, които са част от нашия екип и които съвсем скоро ще дадат със своите първи интересни публикации. И последният етап на дигитализация и това, което не сме завършили още, е дигитализирането на стотици старопечатни книги, като за сега имаме над 150 такива напълно дигитализирани книги, а в манастира в момента се правят и други. Какъв тип материал се събира? Освен снимки на ръкописите, ето това е покрай дигитализацията, разбира се, беше направено пълно преобразяване на хранилищата за ръкописите и за на старопечатните книги, което може да видите на този слайд. Друга информация, която... Ако, Тецко, ма извинявай, но ние виждаме само първия слайд. Така ли? Да. Това е лошо. Това не е добре. Добре, сега... Пак първия. Този видите ли го? Сега е втората, да. Да. Ето това, което говорих за библиотеката. А ето това са хранилищата. В процеса на работа започнахме да събираме и водни знаци от всички хартии, освен ръкописите, също от грамотите, от писма, каквито има в манастирския архив. И това е една бъдеща разработка, която сме започнали с професор Андрей Бояджиев. Съставяне първо на речник на водните знаци, а след това тези водни знаци, които виждате, са взети от други проекти. След това ние ще вкараме образците, зографските образци от водни знаци и така да се получи една богата база данни от водни знаци, която да може да служи за датиране и за идентифициране на различните ръкописи. На въпросът за окончателната дигитализация, т.е. това, което разбираме под дигитализация, ето този слайд, мисля, че е показателен. От едната страна ние виждаме самите зографски листи, а от друга страна виждаме тяхното окончателно електронно издание. Понеже първата степен на дигитализация, това е заснемането, заснемането с високо качество, след малко ще обърна внимание на това, а крайната реализация, това е текстът от самите зографски листи в случая, който е разчетен, публикуван и от който после могат да бъдат правени най-различни езиковедски, литературоведски, каквито други искате изследвания. Именно тази дигиталната интернет платформа позволява подобни неща. За сега имаме малко публикувани такива материали, но се надяваме с времето това да се увеличи. Въпросът за качеството, както вие отбелязахте, Марко, в началото, няма единен стандарт. Разбира се, ние сме се ръководили, доколкото това ни е възможно, от предписания и стандарти на библиотеки като British Library, като Баварската библиотека, разбира се, и като Националната библиотека с Кирил и Методий. Ние използвахме за дигитализацията фотографски метод, фотокамера Canon 5D Mark II, която дава максимален размер на изображението от 21,1 мегапиксела.
Това са 21 милиона точки. Този максимален размер ние заснемахме ръкописите в два формата. Единият формат е известният на всички JPEG, който обаче представлява компресиране на самата снимка, но разбира се, тя става и много по-малка по обем. А вторият формат, в който сме заснели за жалост не всички ръкописи, това е RAW формата, който е без компресиране. RAW формата подпомага след това изследването и издаването най-вече на тези ръкописи в Гутенбергов вариант. Понеже във вашия въпрос е зададено с какво качество, като е посочена мерната единица dot per inch. Тази мерна единица според мен не може да бъде употребена еднозначно, защото много е важно с каква камера или с какъв скенер е заснет самия ръкопис. И давам един пример. Зографските листи, зограф 281, са с реални физически размери 212 мм на 190 мм. С резолюцията, която ние сме ги заснели, при тяхното отпечатване в реален размер, ние можем да постигнем 600 dpi за всеки лист. Съответно обаче, ако искаме да разпечатаме, да принтираме този фрагмент в по-голям формат, то тогава ние можем да постигнем 500 или 300 dpi. Нали, но само, че той ще стане като с формата на един голям плакат, метър на 70. Така че dpi измерението е доста относително, зависи какво искате да постигнете. Дали даваме копията, дали са представени, за сега само славянските ръкописи са представени в зографската библиотека или зографската стая в Софийския университет. Там те са с намалено качество. Това беше желанието на манастира, но все пак ние ги представяме в обем от 3,8 мегапиксела, което означава отново приложено към примера от зограф 281, това означава, че в реалните размери този фрагмент може да бъде принтиран на качество 200 dpi, което става дори и за издание. Няма да е най-доброто, но ще е много добро. Друга гледна точка. Ако искаме да работим с дигиталните копия само чрез екран, то дори 200 dpi не дава възможност ние да зумваме и да виждаме много малки детайли. Така че тази единица е доста относителна, зависи за какво ще използваме ръкописите и през какво. Нали, дали ще ги принтираме или ще ги ползваме на екран. Ето тук може да видите и начина, по който сме ги заснели. Това е една американска система, която е разработена за фотодокументиране на ръкописи. Разбира се, по времето, когато започнахме, имаше и скенери, но те все още не бяха толкова добри. В днешно време много от скенерите преминаха по фотографски начин да сканират ръкописите, тяхно качество се повиши. Но за сега, според нас, фотографският метод е много по-практичен и много по-ефтин. И освен това дава възможност за различни ракурси за снимане на ръкописа, за постигане на много повече техническо качество, отколкото един скенер, който, разбира се, може да ги сканира с 1200 dpi, но нищо повече, докато фотографският метод позволява огънатите ръкописи без да се нараняват, да бъдат заснети на части или изцяло и по най-различни начини. И в последната точка, дали би сме готови за сътрудничество, разбира, че сме готови при подходящи взаимни начинания, ние можем да участваме. Благодаря ви, колеги, може и посочих малко времето. Съжалявам. Аз ти благодаря много, отец Козма. И имаме една поне начална представа. Веднага давам дума за следващия, защото времето лети и е... Само един въпрос бързо, защото след това ти не можеш да участваш. Правите ли снимки инфракрасни, например? Да, правим. Там, където има палимпсести или там, където има трудно четими места. Само да ти кажа, Марко, че моят ангажимент отпадна, така че мога да остана до края. Добре.
Значи, Краси, нещо иска да питам, а аз предлагам всички... Ако остава след това. Да. Давам дума на професор Вася Велинова да ни представи дигитализация на ръкописи от Център на славяно-византийски проучване, професор Иван Дуйчев в София. Добър вечер на всички. Извинявам се, че не включвам, ама сигналът при мен е слаб и се боя да не се разпадне, затова само ще ме слушате. Аз не съм приготвила специално презентиране, тъй като характера на нашата работа е малко по-различен и съвсем накратко ще представя основната информация, за да, която е достатъчна да добиете пълна представа за състоянието на дигитализацията в центъра Дуйчев. Добре известно е, че при нас се съхраняват три основни групи, така да ги нарека, ръкописи: славянски, гръцки и ориенталски, като ядрото на ориенталската колекция е сбирката личната на професор Иван Дуйчев, към която през годините от дарения бяха добавени над 240 ръкописа. Славянската колекция е базирана също така на университетската, като основно започнахме с 60 ръкописа и при откупуване и дарения в момента имаме поне още 60 получени като подарък, така че сме удвоили и цели ръкописи, и фрагменти. Тя е, разбира се, главно в периода на това, което наричаме късни ръкописи след 15 век и дори такива възникнали в процеса на по време на българското възраждане. Гръцките ръкописи са 464. Това е най-големия ресурс, който също е дигитализиран. Как процедирахме ние при работата при задачата да се дигитализира тези три основни масива? Бяхме във връзка с проекта Вестигия, който има седалище в университета Карл Францен в Грац, където работят професор Ерих Ренхард и неговия сътрудник инженер Манфред Майер. Те имат една голяма лаборатория, която консултира и методически ръководи почти всички европейски големи ръкописни хранилища, приема ръкописи за реставрация. Въобще нейната визитка е достатъчно авторитетна, за да се опрем на техния опит. Между другото, само бих тук вметнала, че те са правили системата за дигитализация и на Баварската библиотека, която отец Козма спомена, че са се консултирали те като стандарт. Така че косвено от един извор вода сме пили. Мисля, че някакво единство в критериите също е било постигнато. Тяхната идея за дигитализация е максимално големи изображения, минимално нараняване на ръкописа, максимално щадящ режим, който да позволи добър резултат при запазване всички характеристики на ръкописа, на обекта за заснемане. И разбира се, установката, която видяхте при нас, е почти същата. Прави се така, че ръкописа да не се разтваря. Никакви скенери, те са противници на сканирането, само фотографски методи. Ние използвахме техника на Sony с оптика на Carl Zeiss, като в установката бяха монтирани две устройства за вакуумиране на листовете, за да се постигне максимално гладка повърхност, плюс предоставеният от тях уред, едно огънато плексигласово, една повърхност, която служеше да притиска големите ръкописи, дебелите ръкописи, които при всички случаи създаваха най-големи трудности. И така се постигаше максималното качество на изображението. Ръкописът е статичен при този вид заснемане, а се движи светлината, т.е. има две камери, две светлинни устройства, които се придвижват спрямо големината, спрямо качеството на самия ръкопис, степента на неговата запазеност, така че снимките, които се постигат, да бъдат с максимални възможности за работа. Също както и отец Козма спомена, снима се основно в двата формата, RAW, главно в RAW формат, с възможности за прехвърляне след това и в JPG, и в TIFF, дори когато е нужно за по-специализирани издателски нужди.
Значи при RAW формата, ако го преведем на DPI, отиваме над 1300-1500. Огромни файлове се получават, които се съхраняват на външни дискове и съответно работни копия на всеки ръкопис в JPG формат, които са на DVD и се дават на читателите за ползване. Нашата програма за снимане, отново разработена в град, е удобна и бърза за това, защото след като се постигне при първоначалните проби светлинния режим и всички важни условия за заснимане, към камерата има един педал, с който работещият прехвърля автоматично страниците и може да държи с две ръце стъкло или нещо, което е необходимо за ръкописа, плюс че заснемаме първо само ректо, след това само версо и една програма допълнително, вече когато се прехвърли на компютъра, подрежда страниците последователно. Това много ускорява процеса на заснемане, без да се губи от качеството. Това са основните неща. Славянските ръкописи са дигитализирани изцяло. И основната сбирка и суплемента предоставени са в зографската стая за ползване, но са достъпни в интернет. Мисля, че от всичко там май само нашите ги има в интернет пространството, но това улеснява ползването и аз съм убедена, че пътят е в тази посока. Трябва да върви. Много пъти колеги са питали и като разберат, че са достъпни в интернет, особено в последните няколко години, се оказа, че това е наистина от огромна помощ на специалисти, на изследователи. Сега с гръцките ръкописи сме стигнали, остават още 50-ина за дигитализация, които обаче са нестандартен формат или са много големи, или са отделни фрагменти, или пък са едни от най-дебелите, които тепърва ще търсим начин как да ги снимаме без да нарушим тяхната цялост. Но това е едно обозримо количество, което в рамките може би на още една година и ще бъде завършена напълно тази дигитализация. Сега в метаданните, които обслужват ръкописите, всички сведения, които имаме от описи, са качени. Т.е. за славянските ръкописи има кратки описания по отношение на датировка, съдържание, това, което е необходимо като първоначална информация за работа. При гръцките ръкописи в момента приключваме актуализацията на чек-листа, който също ще бъде достъпен в електронен вариант. На първо време само в библиотеката, докато решим как ще се процедира с самите ръкописи. Но в чек-листа, освен актуализирана информация по отношение на предатирани ръкописи, тъй като от излизането му до сега, поне една трета от ръкописите са предатирани въз основа на публикации на наши колеги. Значи актуализираният чек-лист с една специална графа за публикации за всеки един ръкопис ще бъде на разположение за ползване, което мисля, че също улеснява работата и дава допълнителна информация за всеки един ръкопис. Гръцките ръкописи, не знам, не мога да си представя платформа, която изцяло да ги поеме, поне не в условията, с които сме разговаряли с университетска библиотека. Най-вероятно ще преминем на някакъв съкратен вариант, в който да се качат кратките описания с по няколко листа за информация за ръкописа или с образци от почерци, ако са няколко писачи, но надали ще можем поне в обозримо бъдеще целият масив от това са, и аз не мога да кажа точно колко стотин хиляди кадъра, защото ние снимаме и подвързиите, лице, гръб, въобще един ръкопис е доста така голямо пространство изисква. Но това е въпрос, който все пак и разрешим. Важното е, че ги имаме вече в дигитален формат. По отношение на ориенталските ръкописи получихме съдействие от страна на проекта Resilience, чийто координатор главен за България, професор Анна Мария Тотоманова. Тя съдейства да се финансира и фактически през тази година бяха дигитализирани при същия режим основното ядро ръкописи от сбирката на професор Иван Дуйчев, които са и надлежно описани от Стоянка Кендерова, така че ние ги предоставяме заедно с надлежащите метаданни. Защото след много дискусии и разговори сме твърдо убедени, че само да покажеш един ръкопис и така не е достатъчно. Трябва да има някаква първоначална, макар и кратка информация,
какво всъщност се показва, за да не се налага на изследователя да открива все пак топлата вода, датирани са, идентифицирано съдържание, автори и прочие. Тези 25 ръкописа всъщност са над 5500 кадъра, така че този масив също ще бъде, той за щастие също ще бъде в интернет достъпен, с което аз, разбира се, съм много благодарна за нейното съдействие и сме говорили, че при по-нататъчно успешно развитие на проекта можем да продължим и с дигитализацията на останалите ръкописи, тъй като при първоначалния преглед на професор Кендерова се оказва, че сред нашите ръкописи има доста интересни ранни творби на, не само на турски автори, но има арабски стари преписи на, т.е. преписи на стари арабски автори и прочие. Няма сега да навлизам в подробности, но и те си заслужават да бъдат предоставени на заинтересованите изследователи. Това е, колеги, в най-общи линии. Само накрая ще добавя, че за момента гръцките ръкописи, честно казано, пътуват по интернет. Много колеги от чужбина си поръчват отделни листове, отделни произведения, които получават в като дигитални копия през електронната поща, срещу което пък ние получаваме техните публикации и по този начин върви един наистина много полезен и книгообмен, и информационен поток. Така че мисля, че това, че те не са още в интернет достъпни, не пречи на ползването им от разстояние, от дистанционно, стига човек да знае какво точно му трябва. Това е в общи линии. Ако има въпроси, аз съм готова да отговоря и на всякакви допълнителни. Благодаря много, Вася. За повече информация. Да. Благодаря много. Веднага дам дума на професор Елизавета Мусакова, която ще ни представи проекти, които са свързани с Национална библиотека Кирил и Методий, която съдържа най-голяма колекция на ръкописи в България. Заповядай. Благодаря, Марко. Добър вечер на всички колеги. Предварително се извинявам, ако има някакво прекъсване, защото при мен връзката не е много добра и не знам, дано да успея да покажа това, което имам. Аз съм направила, надявам се, една достатъчно кратка презентация, като имам предвид, че дигиталната библиотека на Националната библиотека Кирил и Методий вече от доста време функционира и най-малко вие всички, предполагам, които присъствате тук, сте работили с нея и познавате нейното съдържание, но въпреки това аз ще посоча някои данни според това, което Марко ни беше дал като един образец за нашето представене. Целите при нас са формулирани в най-общ план, който се свежда до опазването и достъпа до документалното наследство в библиотеката, с всички проистичащи от тази максимално обща дефиниция на целите на дигитализацията, последици за начина, по който се дигитализира. Това са основните колекции и ръкописи. Аз съм се спряла само на ръкописните колекции в нашата библиотека и то, разбира се, с малко повече акцент върху славянските ръкописи. Няма никакъв смисъл да ви представям тук самите колекции от ръкописи, от паметници в библиотеката. Така че по-важно е да се види как са те структурирани в дигиталната библиотека, като, разбира се, основната ни сбирка е от славянски и така наречените други ръкописи. Там се включват гръцките и различни останали чуждоезикови ръкописи, които са много малко на брой. Така че вътре в тази основна колекция славянски и други ръкописи вие виждате подредени под колекциите, така да ги наречем, които при нас някой път се наричат и кабинети. Това са за сега групите ръкописи, които са дигитализирани. Нашата библиотека също притежава една изключително голяма сбирка от източни ръкописи. Това предполагам, че вие също знаете.
и виждате, че в тези дигитализирани обекти се включват три традиции на източните. Доскоро ги наричахме ориенталски, сега виждам, че на сайта цялата тази колекция се води под заглавието източни ръкописи. Какви са принципите на подбор? При нас ми се струва, че за последните години, аз разбира се не съм следила всичко, защото сега наново се върнах в библиотеката и не съм още съвсем наясно с някои от промените, но ми се струва, че това, което основно определя колко ръкописа ще бъдат дигитализирани в рамките на една година, това е една годишна квота, която се дава на нашите два основни отдела. И вече съобразно тази годишна квота, която никак не е много голяма, ние трябва да преценим кои ръкописи ще отидат за дигитализация. Като на първо място ние гледаме тяхната историческа или някаква друга значимост като част от културното наследство, т.е. да преценяваме кои са, така да се каже, важните ръкописи. Друг критерий, който се спазваше поне и предполагам, че и сега продължава да се използва този критерий, това са ръкописи, за които ние можем да преценим, че доста често се търсят от читателите. Има такива ръкописи-герои, като например прословутия сборник 1039, който беше дигитализиран по външен проект. Това е също част от начина, по който ние се здобиваме също с дигитални копия. И разбира се, застрашените ръкописи са един много важен обект в подбора за дигитализиране на ръкописите, но ми се струва, че в последно време като че ли не точно те са в фокуса. В първоначалните ни идеи за дигитализиране, това е вече нещо преди доста години назад, влизаха и фрагментите, защото фрагментите са винаги много любопитни от всяка гледна точка, но най-вече от това, че веднъж пуснати в мрежата, те започват да си търсят липсващите части. И такива сглобявания на ръкописи очакваме, разбира се, все още в по-голямата им част, но край на краищата има някои такива отделни примери. Такъв беше, пак говоря за по-минало време. Така направихме една връзка, която обаче ми се струва, че не е отразена в дигиталната библиотека, с фрагмент от Шопов Карадимов Псалтир, който се пази при нас в две основни части и се оказа, че една тетрада се пази в държавния архив. Така че това беше една последица от желанието да бъдат дигитализирани и фрагменти, докато сега фрагментите ми се струва като че ли попълват квотата, когато ни кажат, ами тук ви останаха още малко бройки за дигитализиране, подберете нещо. Така че ние действително, това е ясно, нали, че зависи от бюджета на библиотеката и тази квота се разпределя между всички отдели, които дават материали за дигитализиране. Това съвсем не са само ръкописите, това са архивите, това са старопечатните книги, това са вестници, това е периодика друга и така нататък, да не ви изреждам. Всичко това се вижда много добре на сайта на библиотеката и то на сайта, който съвсем наскоро получи един нов облик. Що се отнася до бройката дигитализирани ръкописи, това е което аз получих като последни сведения от колегите, които работят в съответната лаборатория в библиотеката. Имам чувството, че нещо се разминава с бройката, която аз успях да изкарам, т.е. това, което аз получих е по-малка бройка от броя 219, който виждате, но може би има просто някои ръкописи, които са снимани, но не са качени все още. Веднага трябва да кажа, че за съжаление процента на ръкописите, които са дигитализирани, е изключително малък спрямо броя ръкописи от колекцията. Само за пример да дам славянските ръкописи, които наброяват над 1500 по библиотеката. Виждате, че цялата група ръкописи, заедно с гръцките и с така наречените музикални ръкописи, наброява едва 219 броя, което е много малка част. И същото се отнася и за ориенталските ръкописи, чиято сбирка е няколко хиляди. И изобщо този процес на дигитализиране, за съжаление, върви доста бавно в библиотеката, защото в последните години, като че ли
не са се появили или не са били предвидени участия в проекти, които да могат да финансират тази дейност. Това са техническите данни, които аз съм взела също от колегите. Това е един скенер, на който се дигитализират ръкописите. Виждате в какъв формат и виждате в каква резолюция, която очевидно не е много добра. В мрежата се пускат с още по-ниска резолюция. Това са ръкописите, които са напълно свободни за разглеждане. Качеството е само за четене. Не могат да се използват тези снимки за печат. Биха могли да се използват за някакви учебни цели, евентуално, и то пак с не много добро качество. Дори тези данни ясно отговарят на въпроса, че дигитализацията в Националната библиотека няма идея да прави изображения, които са годни за палеографски изследвания. Не са годни, за съжаление. И също така трябва да кажа нещо, което може би пропуснах, когато ставаше дума за наличните дигитализирани ръкописи, че за съжаление при една авария с един от серверите са загубени една огромна част от тифовете. И всъщност е погребана работа за близо десетина години. Всъщност е загубен един огромен архив, точно тифовете не са запазени и сега ще трябва голяма част от тези неща да се правят наново, което означава, че процеса изключително много ще се забави и кога ще му се види края, аз самата не съм в състояние да кажа. Нашите проекти, по които сме дигитализирали ръкописи, едно на друго май се свеждат до два проекта. Вие виждате, това е първия ни проект, с който изобщо се постави началото на дигиталната библиотека. Ние бяхме много ентусиазирани и се дигитализираха ръкописните сбирки. От всяка имаше избрани такива, как да кажа, най-представителни или най-интересни екземпляри. И разбира се, от другите фондове също бяха включени специално от архивите. Но това беше едно малко и който постави началото на нашата сегашна съвременна дигитална библиотека, независимо, че тя, както разбирате, не е оборудвана с кой знае каква техника. По този проект беше купен сегашния скенер и беше съставена дигиталната колекция Българския 14 век, която е двуезична на български и на английски, и която получи много по-разширени метаданни в сравнение с метаданните, които ние използвахме за другите ръкописи. Аз в тази презентация не съм се занимала специално с начина, по който сме изготвяли метаданните. Разбира се, това винаги е един процес, който е свързан с много дискусии, с много за и против, с един голям спор между това каква е достатъчната информация, когато една библиотека представя своите колекции, и при нас като че ли имаше едно колебание или даже едно неразбиране с колегите от другите отдели или тези, които така собствено библиотечните дейности, които обслужваха, защото в техните представи един такъв една такава база данни би трябвало да съдържа най-основната информация, за да има просто едно лесно търсене, което показва какво съдържа съответната библиотека. Ние обаче бяхме примамени от много по-подробните всъщност научни описания и там сме черпили в някакъв смисъл опит от проектите на колегите Анисава Милтенова и Андрей Бояджиев. Специално за мен те бяха някакъв образец и аз плахо се опитвах да пробутам пред нашето ръководство този начин изобщо на подход към съставяне на метаданните и някак си това не получи никакво одобрение от страна на нашето ръководство. Така че, накратко казано, с нашите метаданни ние общо взето следваме една практика на каталогизиране на ръкописите, която е засвидетелствана
в по-голямата част от каталозите на славянски и на български ръкописи, които вие също така много добре познавате. И накрая достъпа до нашата дигитална библиотека, както също вие добре знаете, то е през официалната страница на библиотеката и на нея все още е запазена и старата версия, чието данни аз тук не съм дала. Старата версия беше една много неудачна база данни, която беше приспособена за целите на дигитализирането на нашите документи. Много несъвършена, много неудобно се разглеждат нещата и след известни години беше направена с новото ръководство на библиотеката една нова версия на друга платформа, където много по-добре, много по-удобно и в много по-човешки и приятелски вид се разглеждат ръкописите. Тя обаче не е довършена и стои още в процес на доработване и поради тази причина и двете версии стоят на сайта, така че който не намери нещо, което търси в новата версия или там не са качени, да речем, всички данни, може да се върне към старата версия и там да намери това, което му трябва. Това е, колеги, моята кратка презентация и ако има въпроси, аз ще бъда, надявам се, готова да отговоря. Благодаря много за ценна информация. Ние, нали, дискусия ще бъде в край. Помоля сега професор Весека Желязкова, за да ни покажа какъв е бил проектът на дигитализиране на ръкописи от Българската академия на науките. Благодаря, колеги. Както добре е известно на всички, в научния архив на БАН се съхранява не голяма, но ценна сбирка от славянски ръкописи, 117 на брой, плюс една папка с листове от отделни ръкописи. Хронологичният обхват на ръкописите е голям, от 11-та чак до 19 век. Всъщност от 11 век е само един пергаментен лист, фрагмент от триот. Един ръкопис е и от 12 век, известния на всички битулски триот. Останалите ръкописи са по-късно. Ако погледнем към ръкописите в архива от гледна точка на правописа, ще установим, че преобладават ръкописите от сръбска редакция. Те са 47 на брой, следвани от ръкописите от западно-българска безюсова редакция, 19 на брой. Също толкова са ръкописите и от българска редакция. Няколко са определени като смесени. Има и някои ръкописи определени като църковно-славянски, а също и новобългарски. По своето съдържание сбирката включва разнообразни ръкописи, библейски книги, богослужебни книги, творения на църковните писатели, монашеска книжнина, сборници и дамаскини. Сбирката е добре известна на научната общност, благодарение на издадения още през 1969 година опис на ръкописите от Христо Котов, който всички ние използваме и днес. Преди доста години, а именно през 2009 година, Кирило-Методиевския научен център съвместно с колегите от научния архив на БАН започна работа по проект Кирило-Методиевото културно наследство и неговите български и европейски измерения. Една от задачите на който беше изграждането на дигитално хранилище от ръкописи и архивни документи, свързани с славянските, гръцките и латинските извори за живота и делото на славянските първоучители и техните ученици и други. И в проекта беше предвидено да бъдат дигитализирани и ръкописите от научния архив на БАН. За целите, което и стана, за целите на проекта използвахме дружество Сирма Медия, което разработи административен и публичен интерфейс. Сега тук ще споделя един екран. Това е административния интерфейс, който служи за както е ясно, той служи за
попълване на метаданни, редактиране и прочее. За съжаление, публичния интерфейс беше на начална фаза и вече не съществува, тъй като се прекъсна финансирането на проекта и, за съжаление, работата за години замря. Добрата новина обаче е, че в момента Кирило-Методиевския научен център успя да продължи работата. Работи се доста активно в момента по хранилището и в най-скоро време то ще бъде показано в интернет на свободен достъп. Сега, тук виждам, направо съм в интернет, виждаме хранилището. Ще подчертая, че за сега то е достъпно само за отбрани, за членовете на Кирило-Методиевския център, да кажем, но ние никога не сме отказали на колеги, които са искали някакви копия на някакви ръкописи и да отворим, например, ръкопис номер 2, известното Иван Александрово Евангелие. Сега са много технически подробности за ръкописите, не мога да кажа. Знам само, че мога да кажа само, че са заснети с фотоапарат и това, което е изложено на този сайт и което ще бъде в публичната част, която се надявам най-скоро време да се появи. Разбира се, каквато е практиката, всъщност точно тук няма да бъде с най-големи различителни способности. Такива по-добрите снимки се пазат на специален сървър и диск, съхраняван в Кирило-Методиевския център. Друг е въпросът, че с всяка измината година възможностите за техническите възможности се увеличават и аз не знам, нали, доколко това, което ние разполагаме, то със сигурност не е с максимални качества, но доколко ще бъде добро за целите на проекта. Сега, ръкописите са описани по специално изработена схема за метаданни на български и частично на английски език. Метаданните включват са горе-долу традиционни, място на съхранение, колекция, тип на документа, сигнатура, название, датировка, материал, подвързия, обем, размер на ръкописа, писмо, украса, бележки, съдържание, правопис, придобиване, пагинация, библиография и още няколко. Като при запълването на метаданните е използван описа на кодов. Предвидените компоненти за търсене са по-малко, разбира се, не по всички полета, а именно сигнатура, название на ръкописа, датировка, тип писмо, бележки, правопис и съдържание. Сега най-важният въпрос е доколко тези дигитализирани ръкописи, тази сбирка ще бъде полезна за нуждите на настоящия проект, ще бъде ли? Краткият отговор веднага е да, тъй като от тази все пак не голяма сбирка, 23 ръкописа влизат в обсега на проекта. От тях точно датирани са само два. От 1337 година известния софийски псалтир, Пътнивеца на Иван Александър, и един ръкопис номер 68 от 1353 година, който представлява поучение на Ефрем Сирин, сръбски ръкопис. Два ръкописа са датирани от края на 13-ти, началото на 14-ти век. Два ръкописа от 14-15 век и доста голям брой ръкописи. Останалите, нали, значи се получават 19, те не са датирани. По-голямата част от тях са от сръбска редакция, цели 13, 5 са от западно-българска, 5 от българска и един е определен като смесена.
И разбира се, основният въпрос е доколко качеството на снимките, тези, които имаме, ще отговаря на нарасналите нужди за едно палеографско изследване. Това е съвсем накратко, което мога да кажа. Ако имате някакви въпроси, ще се опитам да отговоря. Благодаря много, Весека. Само да уточняваме, че това, разбира се, е псалтир, песнивец, не е Евангелие. Ма... Нищо, разбира се. Песнивец, че... да. Да, да. Лапсус, случайно. Да. Така, сега давам... Извинявайте, че аз много бързо реагирам, ма имаме много кратко време и много неща. Давам дума на колега Петко Георгиев от Народна библиотека Иван Вазов Пловдив, като благодаря и... мисля, че имаше тук и Антуанета... Лесенска. Лесенска, която е точно заместник директор на библиотека. Ето я, да. Благодаря ти много. И давам дума за да представяне дигитализация на ръкописи от Пловдивска библиотека. Здравейте. Първо искам да изкажа благодарност, че съм част от тази кръгла маса тази вечер и че съм заедно с вас. За мен е огромно удоволствие. Аз си позволявам да започна отзад напред и да кажа, че да, за нас би било удоволствие и радост да бъдем част от вашето проектно начало, тъй като ръкописите, свързани с 14-тия век в нашата библиотека и в нашата, и свързани с така нашата, мога да кажа, бутикова сбирка от ръкописи, са съвсем не малко, над 25. И по един или друг начин ние свързваме тези книжовни паметници с Призрен, с Лесковец Моравско, с Велико Търново, Жеравна, Куклински манастир и така нататък, така нататък. Но преди да започна да говорим за славянските ръкописи, въобще и за дигитализацията, аз накратко искам да кажа, че тази богата и, както казах, не много голяма, малка колекция бутикова в нашата библиотека. Разделяме на три, разбира се, гръцки и византийски ръкописи, славянски, които са най-много, в това число, разбира се, и по-нови такива павликиански, и ориенталски, които разделяме на османотурски, арабски, персийски и напоследък един амхарски една част амхарски ръкопис, който придобихме съвсем наскоро. И съм длъжен да кажа обаче, за голямо съжаление, известни изтъкнати български учени са работили с славянските ръкописи в нашата библиотека, и не така стоят нещата с другите части, другите сбирки, с гръцките и с османотурските, като дори не са качествено описани голямата ориенталска сбирка. Това е направил частично имама на Пловдив през 50-те години, Станислав Духовник. Сега вие всички знаете, че той не е нито библиотекар, но е малко научен. Така че при работата с тези ръкописи, те са много интересни, както казах, и персийски, и арабски, той в инвентаризацията е помагал, описвал една част, докато самото начало на една ръкописна, на един кодекс, ние откриваме вътре още 4 или 5 книги от различни ръце, най-вероятно от различни времена. Всичко това е било част от една уникално, огромна, голяма и богата библиотека на един от господарите на средните Родопи, Гушага, и се заслужава да се мисли в тази посока. Що се отнася до славянските ръкописи и тяхната дигитализация, в която ние сме, така мога да кажа, доста напред, аз трябва да кажа, че последните 10 години Тони работи много по тази тема. Разбира се, тя участва и в проектните начала, и доста усилено,
разбира се, и в изготвянето на метаданните, и сега бих искал да дам думата на нея, която е подготвила и презентация, за да може да бъдем по-конкретни с това. Тони? Не се чува в момента. Виждаме, но не чуваме. Не, Антуанета, не се чува. Мисля, че твой микрофон е включен, обаче има нещо... Не. Какъв микрофон имаш? Защото аз не виждам. Ти имаш ли микрофон тук на слушалки? Нали микрофон е там? Добре, извади и пускай пак, ако обичаш. Не, нищо не се чува. Нищо не се чува. И така не се чува. Не. Тогава аз ти съветвам да излезеш от Zoom и да влезеш пак. А ние не може ли това време да чуем някой друг, докато тя се опитва? Да. Сега така мисля, че... Макар че ако опита да излезе и влезе, веднага може би... И трябва да е доста бързо. Да живеят вградените микрофони. А, така. Да видим дали може да се включва веднага и да продължаваме. Виждам, че нещо се забави. Тогава предлагам сега да минаваме към колега Елена Славкович, която ще ни представи проекти на дигитализация на славянски ръкописи от библиотека на Сръбска патриаршия в Белград. Заповядайте. Dobro večer, drage kolege. Pozdravljam vas srdečno i zahvaljujem se na prilici u ime upravnika biblioteke Srpske patrijaršije dr. Zorana Nedeljkovića i na mogućnosti da predstavimo jedan od projekata koji su aktivni i koji se prethodnih godina uspešno sprovode, a čiji je pokretač ili nosilac ova biblioteka. Naša biblioteka u institucionalnom smislu nastanak svoj vezuje za sam početak 18. veka i za period odmah posle velike seobe 1690. godine, što je danas čini najstarijom bibliotekom u Srba. Patrijarh Arsenije III. Čarnojević sa sobom je iz Pećke patrijaršije poneo izvestan broj bogoslužbenih i drugih vrednih knjiga koje su nakon njegove smrti 1706. godine prema rječima Dimitrija Ruarca, činile osnov i početak odnošnje mitropolitsko-patrijaraške biblioteki. U tri naredna veka knjižni fond se uvećavao staranjem pojedinih kulturnih pregalaca, a njenom fondu pridružile su se biblioteke patrijaraha, episkopa, sveštenstva, zatim knjige dopremljene iz Rusije ili kupljene od ruskih trgovaca. Od najznačajnijih biblioteka koje su ušle u sastav biblioteke Srpske patrijaršije, izdvajamo biblioteku Ilariona Ruvarca, biblioteku Zaharija Orfelina, biblioteku Bogoslovskog učilišta u Sremskim Karlovcima, te biblioteku Bogoslovskog društva Sloga.
Biblioteka Bogoslovije Svetog Save takođe se danas nalazi u okviru osnovnog fonda Biblioteke Srpske patrijaršije. Tu je i Mitropolijsko-patrijaraška biblioteka iz Beograda, Biblioteka Patrijarha Varnave, Prote Stevana Đurđevića, Arhimandrita Stefana Ilkića i mnogih drugih značajnih ljudi koji su svoje knjižno nasleđe, svoje knjige zaveštali i poklonili ovoj značajnoj kulturnoj instituciji. Trenutno knjižni fond biblioteke čini više od 150.000 knjiga i 400.000 časopisa. A najvredniji deo fonda biblioteke predstavlja značajna zbirka od 500 rukopisnih knjiga, od kojih je većina ćirilskih. U biblioteci se nalazi i nekoliko primeraka knjiga pisanih na latinskom, grčkom, nemačkom, mađarskom, rumunskom, arapskom i kopskom jeziku. Rukopisi ove zbirke nastajali su u periodu između 13. i 18. veka, a posebno je izdvojena rukopisna zbirka Jovana Rajića i nekoliko rukopisa Zaharija Orfelina. Najstarija knjiga u biblioteci jeste Evanđelje iz 13. veka koje je sačuvano u odlomku. Dobro je poznat takođe Šišatovački apostol iz 1324. godine. Prepoznaši nemerljiv značaj digitalizacije za očuvanje, zaštitu i proučavanje kulturnog nasleđa, Biblioteka Srpske patrijaršije na tom polju kontinuirano radi od 2011. godine. Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije tada je odobrilo naučno-istraživački projekat digitalizacija, revizija, stručna obrada rukopisnog fonda Biblioteke Srpske patrijaršije, čiji je idejni tvorac i pokretač upravnik biblioteke dr. Zoran Nedeljković. Za realizaciju navedenog projekta formirana je šestočlana naučna komisija. Cilj je da se pored formiranja jedne digitalne zbirke, odnosno prevođenja samog rukopisnog nasleđa u digitalnu formu, svaki rukopis fonda naučno obradi i potpuno opiše u skladu sa svim zahtevima i standardima savremene arheografije. Rezultat prve faze rada komisije predstavljen je 2012. godine publikacijom Inventar rukopisa Biblioteke Srpske patrijaršije. Sada ću vam ukratko informacije koje su važne za digitalizaciju i koje se tiču tehničkih stvari, poput formata, kvaliteta kopija, pokazati na ekranu kako biste mogli prosto da imate bolji uvid u to dok ja govorim. Da li se vidi moj ekran? Možete da vidite, pretpostavljam. Vidi se, hvala. Znači, digitalizacija, evo ovdje imate naslov projekta samog kao i osnovne podatke o digitalizaciji. Dakle, sam proces digitalizacije rukopisne zbirke Biblioteke Srpske patrijaršije vrši se svake godine od početka rada na projektu i do sada je skenirano 16.000 strana. Rukopisna građa, zbog svoje specifičnosti, zahteva da se prevođenje u digitalni oblik vrši u formatu slike, te je svaka strana snimljena u 4 različita formata. To su RAW, PSD, CMYK i JPG. Pri odabiru formata razmišljalo se o raznovrsnoj primjeni koju će ta digitalna zbirka imati kada se čitav proces digitalizacije dovede do kraja. Tako, na primjer, format RAW omogućava da se zabeleže svi podaci koje registruje digitalni senzor optičkog uređaja, čime se dobija snimak maksimalno kvaliteta. Međutim, takav snimak zauzima mnogo više memorijskog prostora i time je njegov transport, čuvanje, prezentacija i reprodukcija u značajnoj meri otežan. Zbog toga postoji format koji je JPG i s druge strane je, da kažem, kroz proces kompresije dolazi do određenog gubitka materijala, odnosno podataka, i taj gubitak zasnovan je na prosto osobini oka da bolje zapraža površine i oblike nego nijanse i boje. Tako da se slika ovog formata, slabije kvaliteta, zauzima manje memorijskog prostora i može se koristiti na svim računarskim platformama i programima za obradu slike. Program CMYK omogućava štampanje takvog jednog snimka u najvećem mogućem kvalitetu i sam format CMYK odnosi se na specifičan raspored boja, dok format
PSD služi za digitalnu, dalju digitalnu obradu fotografije i on je upravo za tu funkciju najpogodniji, tako da je cilj da takva jedna digitalna rukopisna zbirka može da ima zaista veoma široku namenu i da svaka od tih namena bude realizovana, da svaki od tih ideja i ideja budućih istraživača budu realizovani na najbolji mogući način. Na početku digitalizacije najveća dostupna rezolucija digitalnog snimka iznosila je između 150 i 300 dpi. Međutim, u međuvremenu je tehnologija uznapredovala, a nabavka savremene opreme omogućila je da se sada snimci rade u rezoluciji od 700 dpi, čime je obezbeđen još bolji kvalitet snimka. Dugotrajno čuvanje digitalnih objekata garantovano je pohranjivanjem snimaka na posebne diskove. Oni su dostupni istraživačima u biblioteci Srpske patrijaršije pod određenim uslovima propisanim statutom biblioteke i oni se tiču upravo te specifičnosti čuvanja rukopisnog kulturnog nasleđa. Takođe, izrada novog sajta biblioteke Srpske patrijaršije ušla je u završnu fazu, te će, evo da možete da pogledate tu publikaciju, takođe biti dostupne sve relevantne informacije vezane za proces digitalizacije rukopisne zbirke Biblioteke Srpske patrijaršije. Kao završna faza, prva faza ovog projekta 2012. godine bila je prezentacija inventara rukopisa Biblioteke Srpske patrijaršije koju su sastavili profesor Zoran Ranković, Vladimir Vukašinović i Radoman Stanković. I to je trenutno, taj inventar trenutno je jedan veoma važan o tome koji se rukopisi tačno nalazi u našoj biblioteci i pod kojom signaturom i svaki proučavalac koji dođe u našu biblioteku može najpre da konsultuje jedan takav priručni katalog. To mnogo znači svim proučavaocima, tako da očekujemo dalje rezultate ovog procesa i nadamo se da ćemo razgovarati kasnije kada ova zbirka bude u potpunosti digitalizovana. Ovom prilikom također želim da od strane profesora, gospodina Zorana Nedeljkovića, pozdravim vas, gospodine Marko, zamolio je da pošaljemo srdačne pozdrave. Da, ja pozdravim prijatelja Zorana Nedeljkovića, da. Hvala puno za tazi interesna za tu interesnu prezentaciju. Сега ще се върнем към Антонета Лесенка, да се надяваме сега тя да може да ни говори. Много чува се, а много тихо е. Аз нищо не чувам. Не, нищо не се чува сега. Не. Съжалявам много. А, сега. Чувате ли ме? Сега да. Благодаря. Малко по-височко, ако може. По-силно, де. Искала да споделя екрана си. Виждате ли презентацията? Да. Виждаме. Вие можете ли още мъничко да си засилите звука? Ще опитам. А, ето. Или, а така. Как ме чувате сега? Сега отлично. И ви виждаме добре. Благодаря. Ще представя след известно закъснение работата на Народната библиотека по два проекта на дигитализация на славянски ръкописни книги.
Народната библиотека работи целенасочено и методично през последните 10 години за стандартизираното на документиране и популяризиране в дигитална среда на славянската си ръкописна колекция. Започнахме през 2010 година с проектът Embark, който стартира тогава с основна цел включване на образци от ръкописно-документалното наследство на Балканският регион в дигиталната библиотека Манускрипториум. По този проект Народната библиотека партнира с колегите си от Чешката и Сръбската национални библиотеки. Като основополагащ принцип за участие в електронната платформа беше работата с стандартизиран дигитален документ и след търсене беше възможно да се достигне до библиографските описания на първичните документи, които се намираха в съответното цифрово хранилище на библиотеките партньори. Съхраняваните в XML файлове метаданни бяха структурирани според стандартите MEDS и Master, като се работеше с специализираният редактор MTool, който представляваше свободен за ползване софтуер, който позволи създаването на библиографско описание с изход в XML. Това беше първи проект по тази тема и това участие позволи на библиотеката да направи адекватна оценка на своята готовност да дигитализира и представя съдържание онлайн. Наложи се изводът, че стандартизацията на библиографското описание и уеднаквяването на използваната методология е необходимо условие за изграждане на устойчив модел за изучаване и популяризиране на нашата ръкописна колекция. Затова през 2012 година започна каталогизирането на славянските ръкописи с цел включването им в електронен каталог, което продължи близо година. Стремежът беше описанията да носят възможно най-пълна информация за колекцията, като разкрият ръкописите на равнище кодикологична единица, без обаче да ги контекстуализират в корпуса на запазените ръкописни паметници. Като основна цел беше постигането на точност и надежност на поднесената информация, вътрешно единство на терминологията в рамките на изгражданата база данни и успоредяване на всичко това с утвърдените за националната археографска традиция подходи. Основна цел беше да се намери баланс на отделните дялове на описанието и максимална стандартизация на данните. Описанието, което използвахме за формиране на метаданните, виждате на този слайд, включваше следните елементи: пореден номер, название, датировка, правопис, писмо, съдържание, бележки на писача, кодикологично описание, общо състояние на паметника, материал, подвързия, украс и история, придобиване, литература и бележки. След приемане на тази единна стандартизирана схема за описание, беше генериран структуриран масив от библиографски данни за обектите, който подготви включването им в платформа за управление на дигитално съдържание. През пролетта на 2012 година Народната библиотека стана асоцииран член на Фондация Национална академична библиотечно-информационна система НАБИС, като започна първият етап от създаването на дигиталната колекция при използване на формата за библиографски данни MARC 21 и библиотечно-информационната система ALEF 500, а за визуализиране на паметниците беше използван софтуерния продукт Digito за управление на дигитални колекции. В средата на 2013 година започна обсъждане на темплейта за описание. Той е базиран върху схема, включваща 39 полета, групирани в 13-те основни елемента, които видяхте по-горе. Беше работено усилено за адаптиране на използваната схема на описание на ръкописите към формата за библиографско описание,
при търсене на максимално приближаване на отделните сегменти от схемата към техните Mark 21 числови маркери. В следващите няколко слайда показвам как двете схеми си съответстват. В резултат за публиката станаха пълнотекстово достъпни 70 славянски ръкописа от периода 12-18 век, като в началото на 2015 година започна вторият етап по формиране на дигиталната колекция. Към онзи момент в края и общия брой на достъпните славянски ръкописи достигна 95. Това е още малко от схемата, която сме използвали. Така, в периода март-юни 2016 година партньорите от фондация NABIS извършиха миграция от скъпите софтуерни продукти Aleph и Digital към софтуерите с отворен код Koha, която представлява интегрирана библиотечна система за управление на библиотечни фондове, която е допълнително работена и чийто модул за каталогизиране предлага пълна съвместимост с библиографския формат 21 и DSpace, която представлява платформа за управление на дигитални колекции, която в своя завършен вид представлява NABIS репозиториум. След период на първоначално тестване и адаптиране към промените през 2018 година, нови 26 ръкописа от 19 век бяха каталогизирани и на дигитализирани, като през миналата година към колекцията бяха прибавени нови 13 ръкописа. Така към настоящия момент славянските ръкописи от нашата колекция в дигиталната платформа наброяват 134. Работата по цифровизацията на последните 29 ръкописа продължава, като за да покажа как изглеждат, тук първо един списък с достъпните към момента ръкописи от 14 век, които могат да бъдат ползвани свободно към момента, като пълната наличност, която е достъпна в момента, е 18, като остават още два, които трябва да се качат. Така се визуализират 4 от тях. Виждате на описанието с отделни фрагменти. За качеството на изображението мога да кажа, че то е 300 DPI за мастер файловете, които се пазят в форматив, и 100 DPI за сурогатните копия, нужни за онлайн представянето на колекцията в формат JPEG. Това е. Благодаря за вниманието. Благодаря много. Благодаря много. И се надяваме да можем да на сътрудничество. Разбира се, готови сме на сътрудничество винаги. За това и участваме. Благодаря за поканата и аз. Благодаря. И сега, както се казва, Dulcis in fundo, ще даваме дума на професор Анна Мария Тотоманова, която ще ни говори за електронна инфраструктура за изследване на българското книжовно наследство. Да, сега първо искам да ви покажа, преди да ви говоря за тази дигитализация, с която аз се занимавам, която не е точно дигитализация на ръкописи. Искам да ви покажа, че съм била изкушена и от дигитализацията на ръкописите. Васе вече спомена за части от османската сбирка в центъра Дуйчев, която беше направена по един наш проект, със средства на един наш проект.
Нали, пак със средства на един наш проект, един от тези, които участваха в изработката на инфраструктурата, за която ще говоря след малко, всъщност беше дигитализирана около една трета от славянската сбирка на Ватиканската апостолическа библиотека. Тук съм ви показала, разбира се, Семейното Евангелие. То вече е съвсем достъпно, на свободен достъп на сайта на самата библиотека, но същите тези 32 ръкописа, сред които, разбира се, има Анасиевата хроника и Ватиканския палимпсест, могат да се видят и в зографската стая, нали, зографската дигитална библиотека. Там те обаче не са на свободен достъп. Сега, защо изоставих този тип дигитализация? Още тогава, това беше някъде 2008-2009 година, аз някак си разбрах, или по-скоро стигнах до извода, че дигитализацията на националното културно книжовно наследство би трябвало да бъде задължение на държавата и на нейните културни институции, които са загрижени за натоварени са с нейното опазване или популяризиране, най-вече библиотеките, музеите, църквата, която притежава част от това културно наследство. Така че аз реших, че за нас като научни работници, нали, е по-добре да се заемем с дигитализация не на самия ръкопис, а с дигитализация на текстовете, на текстовата в ръкописа и на ръкописните текстове, и то в такъв формат, в който те могат да бъдат обработвани. Виждате ли още този слайд? Не съм сигурна. Не. Сега... Не, не го виждате, слава Богу. Сега трябва да видите нещо различно, което искам да ви покажа. Всъщност, нашата електронна инфраструктура за изследване на българското книжовно наследство, която от края на 20-та година, значи вече почти цяла година, е част от националната пътна карта за научно-изследователски инфраструктури, и чрез тази инфраструктура ние участваме и в този проект, за който вече Вася вече спомена, нали, проекта Resilience, който беше проект, всъщност два подготвителни проекта, за изграждане на една общо европейска научна инфраструктура за религиозни изследвания. Знаете, че всъщност средновековното книжовно наследство е конфесионално доминирано. То на практика е ядрото на славянската православна литература. Така че чрез тази инфраструктура ние участваме в тези проекти Resilience и RayRes, беше предшестващия проект, и през лятото на миналата вече година, края на юни, нали, тази инфраструктура беше призната и за европейска инфраструктура, и нали, така че нашите ресурси скоро ще станат част, интегрална част от европейското научно-изследователско пространство, което всъщност оглежда религиозната култура и религиозното наследство на Европа от най-различни страни. Сега тази инфраструктура беше изградена по 5 проекта, финансирани от различни източници. През последните няколко години тя се поддържа от Националната научна програма Културно-историческо наследство, Национална памет и обществено развитие, което аз координирам, а от няколко месеца, след около 2 годишна борба с Закона за обществени поръчки, тя най-после имаме договор с фирма, която да апгрейдва, всъщност да обнови софтуера, да подобри някои от инструментите и да доизгради това, което ние сме правили до сега само с проектно финансиране, така че в скоро време може да очаквате и нов интерфейс, нали, на това дигитално пространство, което в момента ви показвам. Всъщност показвам неговото начало. Ние започнахме през 2009 година с един проект, финансиран по оперативните програми на Европейския съюз, и идеята ни беше да изградим един корпус от текстове, който да включва на практика цялото българско книжовно наследство от 11 век нататък. Защо от 11 век нататък?
защото решихме, че този корпус от текстове ще ни служи като изворов материал за изработката на исторически речник на български език, а в основата на този исторически речник на български език залегна старобългарския речник на Института по български език. Сега текстовия корпус е ресурс с много широк диапазон, тръгва от 10 век до 18 век и в него се включват дигитално набрани текстове за този период. Ние започнахме изграждането му най-напред с изработката на конвертор, който да конвертира старите текстове, написани на различни шрифтове, към едни нови шрифтове, изработени също по този проект, които много бързо се разпространиха и не само в България. Аз съм ги подарила на редица университети, издателства европейски, като Брепус, Оксфорд Юниверсити Прес, на колеги в Румъния, Русия и така нататък. Така че започнаха много отдалеко и благодарение на този конвертор ние струпахме първите 30-на текстове за около 2 години в това пространство. Както виждате, всеки текст е въведен с едни кратки метаданни, които включват заглавието на ръкописа, името на ръкописа, неговия автор, произведенията, които са включени с него, дали е препис или не, датата на създаването, сигнатурата на ръкописа и ако текста е възпроизведен по издание, това включва изданието. Към момента в корпуса има около 150 текста, плюс-минус, някои са скрити за редакция, като текста, с който може би ние най-много се гордеем, е текста на архивския хронограф, всъщност единственото издание на архивския хронограф, изцяло се намира на нашия сайт. Ако се питате какви са тези жълти и зелени неща, те отварят бележки, те отварят коментари. Това в момента се стараем да го подобрим, този интерфейс с бележките, както и началния интерфейс, защото такива паметници, които представляват сборници или компилации от различни произведения, е хубаво да влизат заедно със своето съдържание и мисля, че това ще бъде направено в хода на проекта. Тези шрифтове, които използваме за изграждането на корпуса, са използвани и за дигитализацията на старобългарския речник, с който започнахме. Почти едновременно с корпуса да се занимаваме. Всъщност електронната статия почти изцяло възпроизвежда печатното копие на ръкописа. Този електронен старобългарски речник, дигитален, всичко е на свободен достъп, между другото, на сайта, стана основа на историческия речник, като за целта създадохме един специализиран софтуер, който е уникален, който ни позволява да вкарваме нови статии в старобългарския речник или нови значения във вече съществуващи статии и по този начин да допълваме словника на историческия речник. Новите статии и редактираните статии излизат маркирани в друг цвят. Ето ви една речникова статия, която не е съществувала в старобългарския речник. В историческия речник ние вградихме нещо, което може да се нарече граматически речник. Тоест ние изработихме пълно описание на възможните форми в старобългарски език, а както знаете, старобългарски език е в широки граници, докато е флективен език с много сложна морфология, много форми. В нашия корпус ние възпроизвеждаме текстовете в оригиналния правопис, така че в този граматически речник ние трябваше да предвидим на практика всички възможни форми на старобългарски, не само в старобългарски, среднобългарски правопис, но и в руска и сръбска редакция. И този граматически речник е вграден в историческия речник. Ако думата е маркирана с плюс и се кликне върху плюсчето до думата, се отваря една таблица, в която можете да видите всички форми на думата. И този граматически речник има не само за цел да показва
цялата възможна парадигма, на името или на глагола, който ви интересува, той всъщност трябва да послужи за основата за изработката на един инструмент, който се нарича морфологически тагер. Нали, той е уред за анотация морфологическа на текстовете. В момента на сайта ние разполагаме с един полуавтоматичен такъв анотатор, където ако напишете формата, чакайте да избера някой глагол или на някое име, ето така, който не е много чест, или му кажем, покажи всичко, търсене. Той трябва да ми покаже ето каква форма е богата и пак ми показва граматическия речник. Т.е. той показва граматическите характеристики на думите. Целта ни по време, нали, в следващата година и половина, докато трае нашия договор с фирмата, е в крайна сметка този морфологически тагер да се превърне в автоматичен тагер, което означава, че трябва да допълним граматическия речник с някои части на речта и словоформи, които не успяхме да вкараме в него. Причастията се оказаха един много костелив орган. Сега за какво ни служат тези инструменти? Разбира се, имаме и търсачка. Нали, ето една търсачка, ако напиша същата форма или началото на думата. И кажа, мога да търся в текстовия корпус, в хронографа, в историческия речник. Ние произведохме и два други речника, за които след малко ще кажа електронки. Мога да търся навсякъде в този ресурс. И търсачката ми показва къде се среща този стринг, нали, тази поредица от букви. Най-напред показва текстовата в корпуса и показва колко пъти във всеки един текст се среща съответната група букви. След това показва в историческия речник, след това можем да видим, нали, в речника на патриарх Евтимий и така нататък. Първоначално ние смятахме, че този ресурс ще ни помага основно за правене на исторически речници. Преди няколко години ни хрумна идеята да го изпробваме и да видим дали с него не могат да се правят и друг тип исторически речници, не от диахронен тип, които да фиксират значението на думата от първата и поява до наши дни и да търсят измененията в това значение или изчезването на думата. Знаете, че някои думи, нали, изчезват просто от употреба в езика и така нататък. И решихме да го изпробваме, като направим речник на един от най-известните старобългарски книжовници от 14 век, патриарх Евтимий, и един специализиран терминологичен речник върху преводите на Янка Екзарх, Богословия и Шестоднев. И двата речника имат, разбира се, и хартиен вариант, нали, и могат да се намерят. Ето така изглежда, нали, речника на патриарх Евтимий. Той, за разлика от историческия речник, ако кликнете върху сигнатурата, нали, тук се показва в кое произведение дадена дума се намира, той ви вкарва веднага в него и можете да изкарате по-голям контекст. Това е особено важно, нали, за думи, които са често употребявани, например като думата Господ. Ето тук, виждам. Вижте на колко места се среща. Значи, ако във всяка една от тези употреби да намерите, нали, точното място, трябва да влезете, нали, и да я потърсите тази форма, нали, което е едно предимство на електронното издание спрямо книжното издание. За целите, за нуждите на този речник, тъй като повечето проекти, по които ние изграждахме тази инфраструктура, бяха проекти за обучение на докторанти, и се оказа, че докторантите, нали, имат нужда от по-дълго обучение за използването на софтуера за правене на речникови статии. Той се оказа доста тежък и труден. Нашите ICT специалисти изработиха един специален конвертор, който ни позволи, когато статиите са оформени по определен и много строго спазван начин с различни тагове,
за няколко секунди да се вкарват 30-40 статии, изработени в Word. И се надяваме сега по този нов проект, по който имаме договор с фирмата. Между другото, този проект се финансира от Наследство БГ, един друг голям проект, в който участват много институции, който ръководи университета. Ние да направим такъв конвертор, който да ни позволява да конвертираме различни по тип статии. И долу-горе така беше направен и терминологичния речник, нали? Но там конвертирането се оказа доста по-сложна задача, защото няма някакъв общ формат на речниковите статии. Така че това е, което ние се опитваме да правим. Продължаваме работата си върху историческия речник, продължаваме работата си върху електронните инструменти, с които обработваме текстовете, и се оказа, че това, което сме направили, нали, към текстовия корпус, е един страхотен инструмент, който позволява оптимизацията на изследователите, оптимизацията на работата на изследователите на българското книжовно наследство, просто в пъти по отношение на търсене на материала, събиране на материала и така нататък. Към момента има около 50 дигитално набрани текста, които очакват обновяването на софтуера на корпуса, за да бъдат вкарани. Общо взето се надяваме след време да имаме събрано на практика цялото книжовно българско наследство, т.е. ние събираме ръкописи с доказано книги, с доказано българско потекло от 10 до 18 век. Най-късният ръкопис, който е включен в корпуса, е, разбира се, Паисиевата история следена българска, но има и ранни новобългарски дамаскини, Лопешкия, Троянския, Свищовския и така нататък. Това е, което мога да кажа за сега. Благодаря за поканата и благодаря за вниманието. Благодаря много, Мария. И сега давам дума за евентуални въпроси. Професор Станчев има един въпрос вече от началото. Те, че веднага даваме му дума. Мерси, че трябва да ходя да пика гъби. Исках да попитам от детско знае, или може би Андрей, ако въобще още са на линия, какво значи, че трябва първо да се изготви речник на филиграноводски, да, извинявайте, на водните знаци на филиграните, след като, как да кажа, тая наука си съществува 150 години, има си една утвърдена терминология, ако нещо трябва да се допреведе на български, не знам, аз съм работил немалко с филиграни и никога не съм срещал терминологични затруднения, затова не разбрах какво означава, че първо трябва да се изготви речник и после да се пристъпи към самите филиграни. Да, ако ми позволите, аз ще отговоря на този въпрос. Значи малко, стана малко объркване. В сайта има два типа филиграноложки справочници. Така да кажа. Значи, единият вариант е, когато се описват ръкописите, те се отписват с определен знак, определено поле, и след това в интерфейса на проекта, на сайта, може да видите всъщност кой воден знак към кой ръкопис принадлежи. Тоест, в самото описание има описание на водните знаци. Освен това, в рамките на този голям проект, който е мисля, че се казваше Memory of Paper, те изготвят специален терминологичен речник на няколко езика. Сега, идеята, която ние сме възприели, постепенно да добавим българските термини, българските наименования на това, което вече в този речник го има. Значи, там е той многоезичен речник, има на английски, италиански, френски, немски и така нататък, няколко езика, дори унгарски, но липсва български. За тази цел, всъщност, за да подпомогнем по-нататъчните изследвания и опитания, затова изготвяме и такъв справочник, като сме взели от paper, Memory of Paper, всъщност малките, как да кажа, малки картинки, за да бъде ясно за какъв тип знак става дума. Това е, което има като филигранолошки условия на страниците на проекта. Благодаря, Андрей. Благодаря за уточнението.
Има ли други въпроси? Аз, ако ми позволите, само ще кажа, че едно голямо направление в изготвянето на този електронен справочник на Зографската електронна научно-изследователска библиотека всъщност се състои в уточняване на метаданни и затова такива проекти, като да кажем репертуара на българската книжнина или пък проекта на колегите от Пловдивската народна библиотека са от изключително значение за нас. Бих добавил тук и проекта на Явор Милтанов и Анета Димитрова Версионе Славице. Значи в един момент живот и здраве трябва да се замислим как, по какъв начин целият този корпус от метаданни, метаинформация бихме могли да обединим под някаква форма и така трябва да мислим в едно бъдеще за една интегрирана търсачка, която да намира текстове, писачи, книжовници в всичките тези проекти. Това не е невъзможно, просто такъв мета-търсачка е необходима за всичките наши изследвания. Колкото повече електронни описания има в интернет, толкова повече се налага необходимостта от такъв интегриран подход. Благодаря ви. Да, аз искам да кажа, че съм съгласен, че трябва да тези проекти да ги малко интегрираме, поне по някакъв начин. И днеска целта беше поне да гледаме проекти за дигитализация на самите ръкописи, като една част, която се е развила много в последното време и която е доста важна за изследователи. И, нали, виждате, от 2009-та горе-долу е започна, 2009-та, 2011-та, обаче в тези 10-15 години много е напреднала и мисля, че е много важно да се запознаем поне с каквото имаме и за нашия проект е много важно да разберем каквото има и да сътрудничествам с всички, за да видим как да можем да работим за палеография, за палеографско изследване на копистите и на скриптори. Те, че много благодаря всички, които са участвали, много благодаря за готовността на помощ, който получихме днес от различни, нали, човека, души, колеги. Ако няма нещо друго да се казва, питам дали някой друг иска да разказва нещо. Дали имаме малко още концентрация останала? Понеже ставаше дума за дигитализиране във връзка с все пак отношение към информацията за това какви писачи се срещат. И аз бих искала да попитам как вие си представяте една база данни, която да е съпроводена с изображения и съответно метаданни, които да описват, нали, някакъв списък от някакъв репертуар от кописти. Има един проект, който така си остана в мета, в някаква бета версия, извинявайте. Дали бих могла да си шерна екрана? Заповядай. Да, защото бих искала да ви покажа. Това виждате ли го? Я да видя какво се вижда. Не се вижда, сив екран. Добре. Аз сега, значи, трябва да изляза и да си го шерна на ново. Не мога да си намеря екрана. Ето, извинявам се. Просто исках да покажа един пример. Вижда се. Да, и то с ръкописи. Това е сбирката на Британската библиотека с славянски ръкописи.
Ето, например, по какъв начин е интегрирано едно каталожно описание подробно на ръкопис, който е свързан с изображенията и в който се съдържат включително препратки към съответните писачи. Да речем, това е един сборник от 14 век с монашеските правила и поучения на Свети Василий Велики. В него се срещат, да речем, ето един, двама, трима кописти, които са идентифицирани, разбира се. При кликване, ето, излиза сравнително качествено цветно изображение. Пречи ми тук. Трябва да го разкарам този бутон. Във втория писач, ето, например, може да се види също. За третия писач може да се види и също. За жалост, при проекта, който имахме с Британската библиотека, нямаше ресурси да се направят висококачествени такива дигитални изображения на всички ръкописи, но за сметка на това има дигитализирани микрофилмите. И в описанието самото описание препраща към преглед на съответните текстове на место. Да речем, ето този. Човек може отиде и да си разгледа самата страница, което дава някаква представа за целия ръкопис, за съдържанието му и с качествените снимки, които са подбирани специално с оглед на това да се дадат както качествата на илюминацията, така и отделните ръце в ръкописа. Така че поне този е пример, който се сещам от това, което сме правили в инициативата Репертуар на старата българска литература. Освен стандартизирането на описанието, използване на маркиращите езици, с тази информация, която може да мигрира на най-различни платформи, тя е, вярвам, абсолютно това, което аз съм направила, да речем, е абсолютно в синхрон с това, което се използва и в Зографската библиотека. Искам да кажа, че това, което се вижда в момента, то е направено по абсолютно начин, който е независим от каквато и да е било платформа. Тоест, тук нямам ограничението на базата данни. Така че зависи в този случай какво вие очаквате и какво си представяте, че може да, може да се създаде като продукт, който да е ориентиран към една база данни с дигитализирани примери за репертуар на кописти и изобщо за палеографска база данни. Благодаря, Диляна. Идеята беше да се показва проекти за други библиотеки малко по-нататък. Затова това е... Не, да, аз просто исках да дам този пример като това как, когато има някакъв, да речем, стандарт, могат да се правят най-различни неща с изходния материал при наличие на това и да се дава информация дори за копистите. Така че това беше от мене. Да. Добре, благодаря за сега. Мисля, че е много интересно и трябва да го разглеждаме внимателно. Отец Козма, нещо искаш да кажеш? Да, исках само да покажа на Диляна, че ние това сме го направили. Поне да. Опит. Ако имате една секунда само да видите, да ви покажа. Ето, виждате ли екрана ни? Това са в нашия сайт. Ето тук под индекси сме извели различни параметри, по които може да бъде класифицирана информацията. Да. И в случая лични имена.
всички лица, автори на текстове, различно от писачи, а тук имаме интегриране и имената на тези, които се срещат в османските грамоти. Там има и много монаси от Зографския манастир. И като кликнем на всяко едно от тях, ето примерно как тук са писачите, веднага излиза кой къде е. Да. Ето. И благодаря. Излиза описанието на самият ръкопис, когато това описание стане още по-подробно, срещу името ще пише точно от коя до коя страница. И нали, разбира се, ако има грешка в идентификацията, тя лесно може да бъде поправена тук. Yes. Това само и са като плод на дигитализацията. Благодаря ви. Благодаря. Отец Козма, и това на нас нищо ни е интересно да го видим малко по-подробно друг път. Аз мисля, че вече е късно, 7:30. Искам да ви кажа, че следващия семинар ще бъде на 17 февруари, като ще имаме гост една колега, която ще ни показва един проект с ползване на дигитални ресурси за палеография, в този случай за латинска палеография, която в това е много напреднала. Те, че, а другото, че искам да ви кажа, е, че сега имаме и една как се казва, Marta, come si chiama la cosa che abbiamo adesso? La web, la mail? La newsletter. Newsletter? Newsletter. In bulgaro dovrebbe essere email bulletin. Non lo so. Okay. E можете да се записвате в сайт на проекта, на нашия newsletter, за да получите информации за всички неща, които правим. Добре. За да не използваме прекалено търпение на хората, благодаря на всички и се надявам да се видим пак. С много от вас имам наистина нужда да говорим малко по-точно, поколкото се отнася към нашия проект. Хубав вечер ви желая и до следващия път. Довиждане. Довидения. Довидения.